Здравейте, реших да направя едно малко видео за нощния ми двор, което изглежда невероятно добре и всички тези светлини правят двора да изглежда като един малък аватар. Чакай, това е Джон. Отива да запали факлите, предполагам. Това е метеоритният дъжд, който е невероятно стилен и красив, който е много успокояващо действаш много успокояващо. Всичко това е моя идея. Самият дизайн на всички светлини на двора е моя идея. През деня тук е една невероятно красива картинка и градина, а през нощта двора се превръща в един малък, красив, светещ аватар. Say something. Obichamte. Who you do love? Me or my friends? Your friends. You don't love me? Of course I do. Oh my god, he is such a liar. Thank you! Така че, това е как изглежда двора през нощта. Всички дървета са обкичени със светлини, особено на входната врата. Така, това са факлите, които са запалени. И така, имаме светлини, които се променят цветът през цяла нощ, което е страшно стилно и красиво. Джон даже беше на мнение да ги оставим всичките бели. Но защо? Като можем да ги направим с различни цветове. Така. Тук е самото шадраванче с риби. Вижте, тук има много красиво ангелче. Така. Така изглежда през хода с тези светлини. Направо са страшни. Изобщо не съжалявам за инвестицията към тези красиви метеоритни, този красив метеоритен дъжд, така че това е за мен любимата ми атракция в двора. Така. Това са колибрите, които светят в червено, които са много стилни и са много красиви. Ще направим фокуса. Така, на самия шадраван тук има светлини, които са птички, които са много красиви. Имаме водопад от светлини на самия двор, на самата ограда. Това са китайски фенери, които ти навяхват чувството, че си намираш в една японска градинка, китайски или японска, все тая, от другата страна на шадравана. Имаме ни нови светлинки, които днес ги получих. Това са едни костенурки със светещи черупки. Наистина стилно и красиво и оригинално. Така. Между другото, махнах това видео в... Тук ще бях забравил да ги снимам първия път. Добре. Другото видео продължава. Така. Тези светлини приличат на едни капки. О, боже, ама камерата лови ултравиолетовия спектър. Вау, каква изненада. Те също променят цветовете си. Стават после червени и жълти. Божечко, звуча толкова глупаво, правейки видео за едни светлини, ама ме помолиха моите приятели да видят как двора изглежда нощеска и как съм го... какъв дизайн съм го измислил, така че... Тук е голямо удоволствие да седнеш и да пинеш една чаша кафе на спокойствие след вечера, или изобщо вечерята е много приятна там, когато седнеш и наблюдаваш самата тази атракция в двора. Наистина е толкова красиво и аз се гордея с това постижение. Джон, разбира се, ми помогна много. И финансово, разбира се, но това е. Просто като излезе човек тук на двора и се намираме в един малък нощен аватар. Виждате ли? Красота. Просто красота. Обаче тези светлини си ми остават любими и са ми фаворитите. Така че... както обещах, това е
нощното видео на двора. Надявам се, че ви е харесало и че се забавлявате и че не ви досаждам с глупави видеа. Чакай да видим сега аз как се виждам. Изпращам ви много любов, много целувки и много светлина от тук, от Тампа. Чакай да отида да си направя тези светлини на фон, защото са ми любимите. Така. Искам да ви кажа, че ви обичам, пожелавам ви всичко най-хубаво, хубави празници и се надявам, че всичките сте окей. Обичам ви много и чао! И много ми липсвате. Много! Чао! Красота! Когато ми дойдете на гости, ще се забавлявате. Много! Чао за сега от мен и ви обичам! Хайде, затваряй се.